какво става, хора? Аз съм Шаршутър и тук с мен са Даркман, Стеф, Компа и The Bunny BG. Абе, накратко кажеш най-добрите. Да. И ще локейтваме, по-точно ще ходим в Енда. Да, ето ви да се чувате. Ай, всички с мене. Няма ми кажете координати, че аз пак се озвах на скала. Минус 610, 30, минус Дай спусти. 219. Минус колко? Така, освен аз и 610. Шарп, кой друг снима? Освен аз и Шарп, кой друг снима? Аз след малко. Крипари, Добре. не вълнува. Тук минаваме така напряко. Чакайте малко, е Шарп, къде отиде? Шарп, къде отиде, бе, брат? Чай да съм Ендер Перо. Вие сериозно ли ма загубихте? Майко, забрал съм ти Ендер Да, Перите. стадия. Не съм си ги забрал. Къде И брат, сте? не можах да взема почти никакви ачивменти, но... Къде сте? Ето ма, ето ма. А! За тебе има израз. През гората трябваше да я минава. Ето ви, Стеф, къде са другите? Видя съм, А, ето. Шарпей. А, През гората трябва да я мина, нали? да, Ето, с през гората Даркман. минаваш. О, крипърче. Да, си крипър. Депер. Няма би Шарп 4. Ое! Помага! Ой, глата, фа. Как смъртяхме тебе? Ти имам някакво пак. Ай, Добре, идвайте чайте тук. ви там някакви айтеми. Ето Ай, ви тук. тръгвайте с мене, аз тръгвам. А, Чакай, влизай. На И Даркман. да стигнете бързайте, защото аз няма да стигна скоро. Ми да, ще паузирам докато стигнем. И аз. И така, тук сме, вече сме при портала Да. и ще го палим. Синемати. Бъни, Ммм. така. Палим портала сега. 3, 2 и последната. Уп. Айде. Няма портна веднага, опа, чакай. Така, най-гадното място. Бягай, бягай, ще дойде веднага. Както Чакай. винаги. Кри се. Имам чувство, че ще набутим веднага. Аз пускам вода. Не бе! Така. Тренар, О, locate the end. Мале, прети път, бърди. Аз вече се качвам отгоре. пане бал! Бъни, ти имаш перли, стреляй с. Айде. Аз се изстрелях. Браво на мен, аре. Але, тук има такос. Ето го дракона. Давайте да гътаме Мерси, че някой кулите. ми даде стрела. Давайте да гътаме кулите. Шарпе, Искаш дай ми стрела? стрела. Ето. Една стрела. Добре, айде ще се върна като отида там. Чай, човек, аз снимам още, така че... Какво трябва да си изсърбам? Ще си изсърбам... Чай да спъкнем страничката. кулите първо. А, и някой го шибаха. Аре, бе, тия кули... така, едната е долу. И аз смъкнах. Тук отгоре има ли? Сериозно ли? Ме уби тъпия драко. Ай, не дракона, паднах аз. И сега не трябва някак да отида, ама не знам тъпите координати. Кулата е, бъни ти така. Еми, няма да мога да помогна за дракона. Ай! А, бъни, бягай, дракона за тебе. И аз колко направя. Да. Е, това са нече ще сериозно сад. Сигнирай го. Какво стана? Стреляме. Куличките! Колко останах още? Някой. Доста. А, идва от тебе. Регена. Оу. Какав шот направих. Еми, май ги смъкнахме така. А, не, има още. Я, защо не се съобразих? Всяко трябва да правя. Още кулите събарате ли? Да. Там е останала една. Бънито как си викат. Така, и тя падна. Май това са. Няма Еми, това аз няма смисъл да говоря, айде. Май това са кулите, А, към мене идва и добре. Ай. Гоната и други. Я пускаш. И друга. Не. Да, вече не са регенва. Това са всичките кули. Чайте сега да сложа едно лего, не го...
Да я огръмне. Опе, там има кола, там има Не кола. цъкайте, само не цъкайте с десен бутон. Тук има да, кола. Свали я. Намерих 2 диаманта от някъде. Тя е хипервисока, брат. Че не можах да цъкна на стъкото. Какво с такова? Там има още една. Аз пазех, че ударих дракона. Чакайте сега той като се доближи да пусна легото. Да цъкна на легото. Там има Глупава. кола. Ма трябва първо да се снижи, не го бийте, защото няма се снижи. Ям дай храна. Ето ти малко. Ари бе, къде е тос? Ето го идва. То се хелва, бе, ари бит. Чай, слиза. Не, бе, мене зриви, бе, тъпунгер. Ми свивай се. Там има още една кола, аз я виждам, ама не можах да я отцела. Тя е много голяма. Не, там има, и там има една малка такава. Фъго е, колко близко минава. Това пас... Готово се борих. Да, там има още една. Той се хелва само ако се тук, ама аз мога тебе. Трябва да се ендер пирала се прави на Рамбо. Ама няма стане. Не мога да я оцела. Оцелих я. Идва. Ари, пали го, не върху мене, бе. Не ми свиваш се, бе, еба. Ти дракона за мен беше така. Ето го! Аре, пак залязах върху мене, бе. Не го натъп, не мога да го приема. Разбрах, човек. Стренчката ми е Дракона. разминаване. Къде го то се? Тъпите ендермени. Дайте стоим на едно място. Бъни, къде си? Не е тука. Идва. Бегайте! Не, бе, някой го щупи. Човек, Дракона. като пускам леглото, свивайте се, ще ви убия така. Пускаш леглото и мяташ на тела. Свивайте се. Защо? Аре, бе. Израз. Много ендермани, много нещо тука, много матроша за... така е. Толкова лева ще пусна това с дракон, аз го убирам с лева. 50 лева стане. За тебе е шарп. Идва. Бе, какво правиш, бе? Ти да прави така, бе, Много си добър, нема що. Да, Даркман. Дай ми храна. Аз Ето ти имам малко. 6 пържоли. Тя е пълна. Вие как глава. И аз защото. Къде то с педалския дракон не е? Его, Къде? той бяга тота, Да разпасява. Да, идва. То голям... Как се върти това? Той прави... прави дрифтове. Стриптиз. Само трябва един пилон и е готов. Че си има пилони, вижда няма колко пилони. Така. Аре, бе, то много бяга. То ми замина лъка. Аз кат нямам, имам брейкинг на него. Аз за мокша и затворя. Добре. Свършка следите. Ало, Да. тоска заглуши направо. Ела ме да изрод. Идва. На половината кръв е. Ама само... Яртик се е така.
Много бега това чудо, е. Ооо. Хедшотна го. Дам. Бой! Бой! Той се склична, бой. Видя ли как мина под земята с хакер? Черния хакер мръсен. Хо. Осе, Умирга. аре бе, черен. Да ми се смъкне тук да го шибна. Фък! Малния тол го засипваме с стрели. Край, гъга, умирга. Аз чам под него. Ма не свършиха стрелите. Къде отие то, бе? Его. Бой с ръка. Умирга. Аз го убих, аз съм легендата. Дай ме левел, на мене. Бати яката анимация. Аз минах през портала. И аз. Кой левел съм, бе? Глична ма. 20 и кой левел съм? 23. Аз съм 21. 47. Аз паднах в портала малко. Сега тя пускам за тия си добънито ярчица. Личи тема на портифне. Аз чам си чат на нещо. Чар портима бе. Добънито ярчица ярчица. Братле, дам. Това е за то клип. И надявам се да ви харесал и чао. Да, бай.